Здравей, мамо. С Изабел току-що пристигнахме. Да, намерихме много хубава малка къща, близо до Шербрук. С Изабел. Нали ти казах, че ще ходим на почивка за 3 седмици? Да, не сме напълно изолирани. Не, има съседи наблизо. И града е наблизо, така че не се тревожи за нас. Не, защото не искам да те видя, просто ставаме много късно, лягаме си късно, не знам дали ще ти е забавно с нас. Все пак 3 седмици не са кой знае колко време. Ще ти звънна отново. Ти как си? Радвам се. Радвам се. Добре, ще се чуем тия дни. Ще ти се обадя. Чао. Чао, чао.